Щастлив, че тази вечер откриване и програмата на Дните на японската култура с демонстрация на кабуки. Забравих да представям. Казвам се Макото Ито, посланника на Япония в Република България. Кабуки е ですね, ни помня, ойте, ми насам го усетил, то ни мамата, ама国民から大変親しまれております伝統芸能の一つです。Кабуки е, както знаете, традиционно японско изкуство, което и до сега се радва на широка популярност сред японците. Кабуки е, има から約400年前に生まれました日本固有の演劇で、日本では重要無形文化財で、ユネスコでもですね、ユネスコの無形文化遺産に指定されておりまして、私たちが誇るべき代表的日本文化の一つとなっており、世界でも知られるようになりました。Той възниква като автентичен японски театър преди около 400 години и е признато за нематериална културна ценност в Япония и нематериално културно наследство от ЮНЕСКО. Ето защо днес Кабуки е едно от най-характерните представителни японски изкуства, което придобива известност и どのように女性に変身していくかよくご覧になってください。始めさせていただきます。Ще ви поканя да се насладите на представлението, по време на което ще се превърна в жена. Гледайте внимателно и ще започна веднага. Моля да ми простите това, че ще се съплека до кръста на ваше присъствие. まずこれ帽子なんです。帽子をかぶります。これは髪の毛が邪魔にならないようにするのと、このカツラをかぶったときに汗をかきますので、これで汗を吸ってくれます。Тази шапчица има две предназначения. Първото е да не прие косата ми, за да не ми пречи. И второто е да побивам по време на представление, когато съм сложил отгоре и перуката. Аз сай сюди. ビンツケという油を塗ります顔に。このビンツケ油は古藤周さんの頭、曲げを言う油と同じです。Започвам с поставяне върху лицето на специално масло, което се казва бинцке. Това е същото масло, което се използва от бързите в Сумо за оформяне на техните прически, така и вашия колега Махлянов Котошо, който предполагам, че е доста известен в България, използва абсолютно същото нещо за оформяне на прическата си. Ако желаете, вижте как мирише това. Понеже веждите ми пречат на грима, скривам ги с тази твърда мазнина, която е доста по-твърда от това, което нанесох преди малко и с това стопявам мазнината с запалка. Когато май е предан, да му сопер, хито му имас, но так си е по-но толи усъй, десга. Има кабуки актьори от Нагата, които пръснат веждите си всеки ден, но понеже моите вежди не са чак толкова късни, затова всеки път ги прикривам с това масло. Цвъре мастера, но адайо, но долам, де.
когато съм готов с преливането на веждите, отгоре нанася медна пудра Доран, с която, която е с цвета на моята кожа и с която прикривам съвсем тъмното място около веждите. この眉だけじゃなくて、これ自分のちょっとシミになったるところなども消していきます。тази пудра служи за прикриване на петна по кожата и брадата. そうしましたら、白いを塗っていきます。следващата стъпка е нанасянето на белия грим, о широй. この白いなんですが、芝居が始まった頃、歌舞伎ができた頃は、おしろい花といって、花から取ってたんですけれども、それとその後、鉛から取るようになって、今現在、演歌愛、演歌地だ、ダルク水グリセリン、これから出てきております。В началото на театър Кабуки, когато той е бил съвсем младо изкуство, този грим се е произвеждал от растителни видове. След това са преминали към произвеждане от олово, а днес съдържа основно пет съставки. Това са оловен хлорид, титаниев хлорид, талов, вода и глицерин. Ще ви помоля за маничко търпение и искам да ви покажа как изглежда дилот. Ако имате въпрос от ваша страна, можете ги зададете. Но в сравнение с грима на правилното лово, което споменах преди малко, са доста по-приемливи и затова не са чак толкова вредни. Тада, сакеводо аборате, не? Абора を塗りましたでしょ? その上に今度後ろへ塗りますから毛穴を塞いじゃいます。ですから1時間くらいそれで毛穴を塞いでるんでとっても体には皮膚には悪いです。Всъщност по-негативната част е това, че мажа лицето и врата си с този, с тази мазнина, която ви показах преди малко, тя запечатва порите ми. Това е ясно мълчимаште. По ими ли лакача от тоното ни отте, по-нотоко на кубин на хутоса, жосето йони, осок ми се нас. Това, което ви показах на тила ми, се нарича ериаши. Тази форма се изрисува специално, за да може по-дебелите мъжки вратове да изглеждат за тънки и деликатни, като женски. Да, заповядайте. Хай! Винаги се гримираме сами. そうしないと人にしてもらうとその自分の個性のある顔ができませんからね。ако разчитаме на професионални артисти, няма да можем да покажем индивидуалните черти на собствените си лица. そうしては。能面だって白く塗るっていうことでしょ。これは舞台的やっぱり綺麗に見せるためでしょうね。これは歴史400年前からやってますんでね。ハミ、そしてこれは一つの歴史の400年。なぜそれが始まったのか、どうしてこのようにもしくは関係がマスクでのテアトルの、そしてそれから、このように私たちは演じているスケーナ、必要だと思います。必要だと思います。必要だと思います。必要だと思います。
предавали се това изкуство от поколение на поколение, да кажем от баща на син и след това да ни по-нататък и колко представление годишно от нас?私はね、毎月、ね、あの1年中働けますよ。舞台公演があります。それとやっぱり歌舞伎は後継制度ですから、家柄が代々ついていく家柄の人たちの方がいい役をしますね。Ами, аз играя изключително много през годината, не мога да ви кажа колко пъти, но изключително често. И работя цяла година. Относно първия въпрос, да, много често се предава от поколение на поколение, понеже светът на кабуки е изключително традиционен, затворен и много често тези техники, както и занаятът, се предават от поколение на поколение. これからのルベミなんですが、これは日本画のエイジっていうものなんです。赤いエイジ。よく見ててくださいね。これはね、こういう。Гледайте внимателно как нанася в този руж. Той, този цвят се нарича NG и се използва в японски традиционни. Такай ところに塗っていきます。Аз го нанасям върху по-изпъкналите части от лицето си. Това е всъщност тъмно червен цвят. И от тази страна също. Нада кои вън бени от саска кори мошимасу то, втац но ими гаございます. Има две причини да нанасям този червен цвят по този начин. Хитоцу ва, жосе но ироке десу не, ироке о дасу таме. Първата е това, че искам да представя еротичността на жената. Другата причина е тези от вас, които са виждали японски традиционни литографии, особено литографии на красиви жени, може би има правилно впечатление, че тези лица не са двуизмерни, те са рисуват едноизмерни, така че да нямат изпъкнали хладнали части и за да скрият хладналите части на лицето си и за да могат да въплътят традиционния идеал от японски за красота, аз нанасям този по-тъмен цвят, по-тъмен от бялото цвят върху изпъкналите части от лицето си. И накрая нанасям бяла пудра, за да мога да фиксирам цветовете. Ако имате въпроси, не се притеснявайте да ги зададете. Само вдигнете ръка по-високо и тези, които седят от тази страна, може да не ви видят, така че не се надигате високо. Да, заповядайте. Кешевата, кога да клим да отошим? Кога да клим да отошим? Секен да шавам, секен да го... Горната част я свалям с малко по-солиден, по-гъст крем, а след това измивам лицето с сапун и вода. Общо взето се премахва по-лесно, отколкото си мислите. Следва нещо изключително интересно след нанасенето на белия грим, затова гледайте внимателно от тук нататък. Това е мецурито мошимасу. Тази лента се казва мецури или повдигаща очите. С нея ще повдигна очите, ще ви обясня защо правя това след малко, но гледайте внимателно точно какво правя, как изглежда лицето ми. Внимавате ли всички? Гледайте внимателно. Ура!
Причината да надвигам краищата на мъжа си по този начин.美人の人の目はみんな切れ長な目の、キツネの 目のように切れ長な目と言いますけれども、こういう目をしてるんですね。ですからそれを作るためにこの歯舞台で作ります。традиционната японска естетика жените имат такива очи патемови, издължени, повдигнати нагоре, те наречените лисичи очи. За да ги наподобя, аз вдигам краищата на моите очи нагоре. А това е тиксо, с което фиксирам лентата отгоре. Това се напомня така, че да не се разнеми, така че да не се развърши. Да се приеме. Не, куприне най. Всъщност тайната е в това, че е много трудно мъж да стане жена. Ето защо. Всъщност те първо предстои интересното, затова гледай внимателно, след малко ще си сложи и перуката. И всъщност сега с тази кърпа чистя миглите си, върху които е полегнал по-белият грим. Понеже тези повдигнати очи без никакъв грим отгоре изглеждат доста страшни, затова слагам отгоре червено, за да покажа женска привлекателност и еротичност. Когато бени осъзнато ни отте, оттемо юсераши бени нати. Така очите ми изглеждат много женствени, започват да изглеждат много женствени с този ален грим. Следващата стъпка е да изрисувам устните си. Този начин на изрисуване или тази форма се наричат кончово очи или малко уста. Това е също част от традиционния женски идеал за традиционния японски идеал за женска красота. Понеже това е, както казах, боя от японското традиционно изкуство, те наречени цвят енджи, тъмно червено, предполагам, че е химически добитък. И вие всъщност днес ще видите, още след около 40 минути отнема. Има поле майо кайто оримас. Коно майо какъдитен де, живен ва дьосей ти нарад нарад, коно хен кара хенсин ще кимас. От тук започва същинската ми трансформация. Докато рисувам вежите си, аз си представям как се превръщам в жена. Кьодо якова, понто, майо, коно бени май, бени май, да, бени де, бени май го хайде, иде най деске, но чото, ироге го даст тамени, бени май го, ща да кайто римамас. Днешната роля, днешното представление, което ще ви покажа, ролята ми не предполага тези алени вежди, но искам да оставя част от този нюанс, за да покажа женска привлекателност и еротичност. Приятели в Япония
публично се показва тази трансформация? Ами не, не е особено приятно, не се случва много често.役柄が来てからどういう顔をするかとか、その色ほど先ほど白って言いましたけれども、その役によってこの白も随分変わってきます。Ролята е определяща, т.е. зависимо от това каква роля играе човек, поставя грима си. Разбира се, зависимо от възраст, социален статус на ролята и така нататък. Има ли случай жена да допуснат да играе роля? Роля в Кабук изобщо не женска роля? Да, женска роля. Жена не може да стане кабуки актьор. И мъкаси ва сно Шекспир の芝居、それから狂劇の芝居、歌舞伎の芝居、これ女形さんがいました。でも今シェイクスピアも狂劇も女優さんに変わりました。でも歌舞伎の場合は決して女性には向かないんです。これから分かると思いますが、これ女は重いものをつけたり重い着物を着たりすると動けないんですよね、女性ですと。体格が違ったら歌舞伎の場合は女性は無理です。Исторически има три вида театър, които са имали тази традиция, мъже да играят и женските роли. Това е традиционен Шекспиров театър, пекинската опера и кабуки. Като в днешно време само кабуки остава единствен в света на театър, където жени не биват допускани и мъже играят всички роли. Една от причините за това в днешно време, както ще се убедите сами след малко, изключително тежката физическа подготовка и изискуемата издържливост за изиграването на една такава роля. Хубаво е идея. Чутто. Чи усеща? Отгоре натасям руш във формата на пудра, с който прикривам останалите недостатъци. Имаше въпрос от там, от една дама, заповядайте. За неговите роли, които играе, не са любимите му роли. Ролите, които харесвам най-много, са ролите на принцеси. Но изпълнявам, разбира се, и други женски роли. Има хора, а по рамен я любят роли. Аз сега от мизбени да дадат роли. Аз се опайчал, да дадат роли. И понеже връщам се на грима, понеже гримът ми се разтича, ако не го фиксирам отгоре с грим на мазна основа, понеже в момента това, което нанесох първоначално е само на водна основа, в момента го фиксирам допълнително с такъв на мазна. Последният штрих в гримирането е поставената на очна линия, с който довършвам линията на окото. Заповядайте. Има въпрос към грима. Защо не завършвам с спирала и това не е приятно? Спирала на мишите, да се слаша само. Маскарад, схема,
Маскара от схема се. Маскара да бъде. Не поставяме, защото е забранено. Дескара, но. Саки от това скупа. Ай, ай, да маскара на кавари ни. Чото много от тъмно да появяме. Ето защо използвам очната линия, просто да сложа малко цвят на мигретина, че не да използваме спирала. Схема от схема да бъде. Не е разрешено на потребата на този грим. Колко време се изработва? Кимоно, кидото си ги. А да йо, видете да се. Гледайте внимателно. Поле е окупове ни. Схема, схемата го на хатага са мали мас. Йо, видете да се. Поле е дови ими ка, а то да се цме и каси. Гледайте внимателно начинът по който се обличам. Сега на гърба ще сложа една възглавничка, точно над кръста. Тя има някаква функция, една от които е да изглежда, така, да направи така, че визуално рамената ми да изглежда по-ниско. Само сплитането на прическата отнема около час. Дали не говорим за изготвянето на самата подложка. Само формата на коката. Заповядайте. Колема хитоно кедес. От човешка коса. Това е истинска женска коса, не е винил или нещо друго. Има нивонни ва нагай ками на щога аммари найде, Тона Азия на жосе на кео катте ките поле цкуримас. И понеже сред японките не е модерно да носят дълги коси, затова косата, която виждате тук, която заглатам тази върха, е купена от жени от Югоизточна Азия. А так си кого ни говорим, но носе макста. Поле атакси но Карада がちょっと反ってますので、これをすることによって着物がきれいに着られます。Тази подложка има за функция, която сложих над кръста. Една от функциите е да оформи гърба ми и също така след малко ще сложа един широк пояс оби. Благодарение на нея оби изглежда много красиво. Заповядайте. Този грим и това гърбо в момента жена на каква възраст изразява? Сисики, ма ще има ще напишува, а но не трябва да си ги дълна джосе е от това. А но не, оксама дес. Ами това е съпруга, всъщност това е госпожа. Омъжена жена е това, като грим. Зависи от грима. Има грим, който служи точно да подчерта някоя определена емоция. Очирова, но とっても年のいった方にはこんな真っ白な色は使えません。За изключително възрастна госпожа, разбира се, такъв ярко бял грим не слагам. И да ска, която коси е орън дес, колко коси е орън дес. Гледайте внимателно, яката ми е спусната надолу и свивам тази по този начин. И зама цки мас. Ето по този начин коленете ми изпъкват и изглеждат точно като коленете ми. Колена хабък и до хрунната на харата на хисо дес. Колена хабък и до хрунната на харата на хисо дес. Колена хабък и до И ние вървим по този начин с колената напред. Дескара, когато пундея си тук, колко ни хансио на когато започваме да тренираме това, между колената си поставяме лист японска хартия и така върви. И върви, стискайки този лист хартия между колената си, това е нашата тренировка. И когато свикнем, започнем да вървим така, това става естествената ни походка, нямаме нужда от допълнителни приспособления. Абекиката да искате, не, нашите ли кажа? Походката също има различни видове, така върви една принцеса. А тази на дайски на отиме са вътре. Моите любими принцеси. Коно йо ни алек има са? Ето така върви една принцеса. Соли кара, гейша са? Така върви една гейша.
芸者さんっていうのはこう左手まで。Те хващат с лявата ръка полите на кимоно и вървят походката им започват кръста на това. Една възможна дама минава като върви с тунче, когато вървя като баба, краката ми... Само при говори за баби, колената ми се разпоречени. И защото, когато навеждам надолу колената си ги разкръщам, кръста ми се слиза надолу и изглеждам като възрастна жена. Сурекара. Камера をもう一度つけていただいていいですかと。あ、ごめんなさい。カメラつけると。します。どうかしてくれИзвиняваме се много, но по принцип камерата не е предвидена за втората част от представлението, понеже сега господин Оменоски ще танцува и камерата и прожектора ще пречат. Ако желаете, може да заповядате от тази страна, ако искате да гледате от страни. Няма седалки, но може да застоите и да гледате. Но това са репликите, които казвам кабуки. Нанто мина са Масаокадоно но мухуму сенги но таме но ленпанжо дайди на ленпан торимодо са кашкумари машта. Коре га оннагата но кое дес. Това е гласът на оннагата. Чигай га ваката. Разбрахте ли разликата? Чухте ли разликата между двете? ですから決してファルセットで裏声ではないということですね。裏声でセリフを言ってたらもう続きません。とりあえず、ние で使用するファルセット、понеже това не ни позволява да си довърши репликите до края。それから泣き方ですけどね、この袖を持ってね、плача, ние плачем някога така, когато ние сложите си. それからこの袖を。Другия вариант е да изкараме долния на ръка, Боже. Да го захапем. Както ви казах преди малко, перуката ми тежи 3 кг. この一応はさほどじゃないんですけれども、一番女の方で大変なのは揚げ巻きという役があります。Всъщност това, което съм сложил днес върху себе си е сравнително леко. Има в една пиеса Сукероко ролята на принцеса Агемаки, която е доста по-сложна за изпълнение. Тогава канцлава 7 кг. Защото нейната перука е 7 кг. Да, кимоно га, да, да, со десу не, онази грай но омоса десу не. А костюмът е още поне толкова. ですからほぼそれだけ下駄入ったりするとすべて20キロぐらいのものをつけます。И включая обувките, общия арсенал възлиза на около 20 кг. ですから本当にそれで動いたり芝居をするっていうことは大変な重労働です。Ето защо е изключително тежък физически труд, човек да носи всичко това върху себе си и да играе. ですから日本の女性にはちょっと無理ですね。защо за японските жени това е малко по-голямо предизвикателство? 何か質問ありますか? Заповядайте. Може ли да ви да се правя с първата така? Имаше още един въпрос от там, заповядайте. Възможно ли е, след представлението да се разходи малко за другите?
で、終演後は後ろの人はやはりちょっと見えないので、はい、終演後は少し後ろあのお越しいただけませんでしょうか。2番行きましょうか。私が一人でドメビリッチに。ありがとうございます。ちょっと返してくれると思います。Обиждате ли хубаво? Заповядайте. 泣き方以外は他の表情とか他の感情の表現を見せていただけないでしょうか。先ほど泣き方笑いですね。どこに行くか。こういう笑い方。こういう笑い方がいいですね。喧嘩はどのようにしますか。こうやって日本人はもともと喧嘩しますかと。しますよ。でも日本の女性はね、忍んでましたからね。おしとやかですから。Само че традиционно в Япония жените трябва да скриват своите чувства, ето защо, както казвам преди малко, нали, плаче и смеха не са много открити. 現代の日本の女性はね、強いですけれどね。Разбира се, 江戸時代の女性は弱かったんですよ。Но жените през периода Едо, това е между 17 и 19 век, още взето не са били с такива права, както днес. Секунди.